Скъпи приятели, това са фигури, издълбани от дърво, само с моторна резачка. Майстор се е майстор, на него не му трябва лето, чук, не му трябва тръчни инструменти, само взема една резачка и виждате само какви мечки, какви сукли и урли е издълбал с тази резачка. Показвам ви две мечета, които всяка са седнали в кошче. Две близнета мечета. И това е орел, който е тръгнал на полет и очаква да сграбчи жертвата. Ето го още един орел. И баба Меца, пияната баба Меца. Виждате, пияната баба Меца е глушнала буренцето с бяло ветренско вино и сложила се лапичката и си попива баба Меца, попива. Браво баба Меца, гледай само да не си напиеш. И една стръмница мечка с малкото мече. Една стръмница мечка с малкото мече. Тя е на 2 метра висока и е тръгнала на скок. Опасна мечка, издълбана от дърво, само с моторна резачка. Ето тук ви показваме, само че го няма ги майсторите, които правят тези дървени фигури, ги няма да ни покажат как точно става. Но ако вие си купите резачка, е само тук от този павилион, за да ни му правим реклама, вие също можете, като спазвате всички правила по техника на безопасност, също можете да си направите такива дървени фигури с моторна резачка. И виждате тук, скъпи приятели, и това, което е в полет, това е, може би, не мога да го разбера, кученце ли е, прилича на кученце, прилича и на катеричка с опашка дълга, но виждате тук две меченца играят балет. Прегърнали са се и показват своя меч и танц. Прекрасна фигура. Ще ви покажа съвсем отблизо. Ето ги двете меченца как са се прегърнали и играят валс. Да. Това животинче, не мога да го определя точно какво е, вие сами ще го определите, дали е кученце или е нещо друго, може да е лисица, не ми прилича, но повече на куче. А това е вече бухал с две малки бухлета. Прекрасни фигури, издълбани само с трион, с моторна резачка, без да се ползва абсолютно никакъв друг инструмент. Погледнете как е направено, просто не знам зъбите дали не са монтирани на мечката допълнително. Но другото всичко, което го виждате, това е само направено с моторната резачка.